Здравейте, Васил Станков, отново пред камерата и в това видео искам да засегна една тема, която е също доста интересна и съм озаглавил последния начин. Крехкото и видимото. Пред стабилното и невидимото, като сега ще ви обясня какво точно имам предвид с това заглавие, с тази тема. Това, което ме е направило впечатление през последните 15-20 години е, че когато даден човек започва работа в дадена фирма, дадено предприятие и когато набежат 6 месеца, в които работодателят обикновено го превключва от временен договор на постоянен договор и в другата ситуация, когато човек е вече на постоянен договор, но по някаква причина го повишат. Като в двата случая става въпрос за минимално заплащане от порядъка на 100-200 лева и това, което съм забелязал, че се случва в 90% от ситуациите е, че даденият човек веднага решава да се вдигне стандарта на живот. Веднага решава да се вдигне разходите, като в повечето случаи вдигането на разходите е много повече от увеличението всъщност, което получава. И сега ще ви дам пояснение. Това, което забелязвам в масовия случай, е, че в такива ситуации човек най-често си купува автомобил, решава да си обнови автомобила с по-висок клас автомобил, като най-често става въпрос за автомобили от марките Audi, BMW, Mercedes. И така сравнително по-новичък автомобил, но разбира се пак автомобил втора употреба. И какво се случва? Какво се получава в дадената ситуация? Когато ние се закупим автомобил по-висок клас, какво се получава? Искам всеки един от вас, дори ако е нужно, да спре видеото за момент на пауза и да се даде така време за един размисъл. Какво се получава, когато се сменим автомобила с по-висок клас? Това, което се получава, е, че ние моментално се вдигаме разходите. Ние моментално се абонираме за по-високи разходи, тъй като по-скъпият автомобил води след себе с по-висока поддръжка, по-високи разходи, така да кажа обобщено. И тези по-високи разходи всъщност ще ни помогнат в бъдещето ни или обратното. Тези разходи ще ни затормозят допълнително и дали по този начин ние не взимаме решение, избор да станем по-големи роби, като се абонираме за по-висок разход. И другият въпрос, на който искам да се обърне внимание, е всеки един от вас да се даде сметка, имам ли нужда въобще от друг автомобил. В повече случаи автомобилите вече, с които разполагат хората преди смяната, също са им вършили работа. И всеки един от вас да се зададе въпроса, имам ли нужда от по-висок клас автомобил? И какво искам да демонстрирам с тази покупка, с този по-висок клас автомобил? Това са въпроси, които смятам, че са важни, като, както вече казах, по този начин ние всъщност се заробваме повече с една такава покупка, с един такъв пасив, тъй като това е покупка, която вече е доста разходи. И сега ще ви дам един друг пример, какво би се случило, ако след увеличението, тази разлика в заплащането я отделяме в посока инвестиране, в посока развитие, купуваме се книги, обучения, какво ще се случи след време, ако, разбира се, взимаме правилните решения. Това, което ще се случи след времето, ние ще ставаме малко по-свободни с течение на времето. Като дори в даден момент може да станем изцяло свободни от дадения работодател. Ако инвестициите, които сме направили, са мъдро подбрани и внимателно подбрани. Искам всеки да помисли върху този въпрос, тъй като това е тема, която не виждам много да се коментира и смятам, че ще бъде доста полезно. Наистина ми прави впечатление как
едно от първите неща, което се прави след повишение или след преминаване от временен трудов договор към постоянен, е именно покупката на автомобил. А това е един пасив. В повечето случаи ние въобще нямаме нужда от автомобил. И призивът ми, доколкото е възможно, да не се водим от решенията на средата си, тъй като знам, че е малко неприятно. Примерно в даден отдел, ако всички са с автомобили, примерно 2010 година, някак се е малко некомфортно даден човек да кара примерно автомобил 95-та година. Знам, че е малко некомфортно, но да прецени кое е важно за него. Кое е по-важно за него? Тази фалшива показност, която наричам крехко, но видимо. Крехко, но видимо. Дали това е по-важно, отколкото една невидима стабилност. И обикновено се демонстрира един висок стандарт, който въобще не е подплатен с нищо. Като момента дори се сещам да ви дам няколко примера. Имам немалко познати, които, да кажем, са с доходи от порядъка на 900 лева нетно, като карат автомобили висок клас от порядъка на 15-20 хиляди лева втора употреба. И в същото време тези хора нямат нито здравна застраховка, нито инвестиционни продукти, абсолютно нищо. И обикновено тези хора дори един непредвиден разход от порядъка на 100-200 лева не могат да покрият, тъй като по-голямата част от дохода им отива в посока на автомобил. Поддържането на тази показност. И това е. Това е, за което исках да обърна внимание в това видео. Благодаря на всички и хубав ден. Надявам се темата да е била интересна и да доведе до един по-дълбок размисъл. Чао за сега от мен.